Ето, като готов си обикалям с колата да си върша някакви задачи, да си преговорим някои основни неща, защото виждам супер много колеги, които бедстват на ежедневна база и се опитват да откриват топлата вода, вместо да използват вече откритата топла вода. За какво става въпрос? Става въпрос за диагностицирането на проблемите. Както добре знаем, супер много хора работят в автомобилния бранш и супер много хора правят под някаква форма ремонт на автомобилите. Проблема обаче е, че със съвременните автомобили, че преди ремонта те се нуждаят от диагностика. И не просто от диагностика, а от адекватна диагностика. И тук идва момента, в който се оказва, че повечето колеги не говорят езика на автомобилите. Автомобилите се опитват да им кажат нещо, колегите не го разбират. И това е все едно да сме в една чужда страна и да не може да говорим езика, който се говори там. И всеки да иска да ни каже нещо, но ние да не го разбираме. Също нещо се получава с автомобилите. И защо се получава така? Много интересен фактор, който наблюдавам от известно време и говоря с почти всеки, който ми пише с въпроса: Крис, имам казус с DSG или имам казус с периферията на двойка или тройка TDI или с EGR системата или с AdBlue системата или с всичките тези системи, които ние трябва да оправим, но всъщност не знаем как работят. И ето тук идва основното нещо, което ми прави впечатление, че повечето колеги се озовават в бедстваща, ситуация, само защото не сте отделили време, за да направите онези малки крачки в посока обучение за това как работят конкретните системи. И тук е момента отново да наблегнем, да подчертаеме, да сложим на пиедестал това, че автомобилът е изграден от множество на брой системи, които правят една голяма система, която сме нарекли автомобил. Това е съвременният автомобил. Например, IBS системата. Тя е система, която е изградена от много компоненти. Имаме контролен блок, имаме различни датчици, имаме магнитни гривни, имаме сензори за линейно ускорение и така нататък. Системата, наречена въздушно качване, тя отново е изградена от много елементи. Имаме въздушни възглавници, имаме сензори за ниво, имаме сензори за налягане в различните версии, съответно имаме контролен модул и една брой хиляди още системи с различни компоненти. Това, което правим ние като хора, работещи в автомобилния бранш и хора, от които зависи да оправят проблемите на автомобила, виждаме даден проблем, карат ни някаква кола, която примерно не работи. ABS-а е един от често срещаните проблеми, заради които съответно не работи адекватно кутията, не работят адекватно електрическите рейки и прочее. Нещо, с което масово виждам, че ме занимавате. Крис, не ми работи кутията, еди кво си. Ами, добре, прати ми грешки, пращате грешки и виждам всъщност, че проблема не е в кутията, всъщност проблема е в ABS-а. Нека разгледаме ABS-а като система. Ние тръгваме към проблема и дори не знаеме как работи системата. Не сме направили това малко усилие, за да разгледаме кои са компонентите.
как работят, как комуникират помежду си, в кой момент, кой компонент се активира, какви са алгоритмите, по които работи. Тук някои колеги ще кажат: Крис, това е инженерна тематика, защо трябва да учим тези неща? Истината е, че ако не знаем как работи една система, ние няма как да поставим адекватна диагноза и единственото нещо, което правим, е да губим огромно количество време, разглобявайки много, много, много компоненти и детайли безмислено, за да проверим дали там е проблема. И всеки един от нас е бил в този филм. Както аз, така и ти. Не знаем нещо за конкретната система, съответно да разглобяваме множество елементи, за да проверим, да видим, да стигнем, да пипнем, да видим, че не е там проблема, да минем към следващото и така нататък. Множество. Мога да ви споделя една истинска история от нашия сервис, нещо, което се случи наскоро, автомобил, без значение, автомобил Хикс, 22-а година, конкретен проблем идва с проблем в окачването, свети всичко на таблото и така нататък. Какво се случва? Ние имаме информацията за всички платформи до сега, до днес, до това, което знаем. Имаме знанието за огромна част от проблемите, за огромна част от типизираните проблеми. Имаме много от решенията, блъскали сме си главата, изгубили сме хиляди часове. Само че идва този автомобил, за който ние не че не сме подготвени, а пренебрегваме това, че трябва да се подготвим конкретно за него. И това, което се случва, е, че ние подхождаме по добре познатия за нас стандартен метод за решаване, диагностициране и така нататък на проблемите, само че пропускаме факта, че производителя в тази година е решил да въведе нова технология, която отговаря за това дали автомобила се изкачва нагоре, дали някой ударил странично автомобила, за да може окачването да реагира по различен начин, и дали автомобила се е обърнал наобратно, за да може окачването да реагира по определен начин. Съответно, ние не знаем, че има такъв тип система, и започваме да губим огромно количество от нашето време, от съответно от времето на клиента и така нататък, за да може да диагностицираме. Виждаме, че колата се държи по определени начини, казваме: добре, това е сценарий, който ни е познат от предните поколения окачване и така нататък, само че пропускаме момента, в който има добавен нов компонент в системата, който всъщност се оказва и проблемния компонент. За щастие, видяхме, че нещата не са точно така, както изглеждат, и си казахме: абе, нещо явно тук има друго. Отворихме обучителните процедури, видяхме, че има нова система, че тя работи с окачването, локализирахме проблема и решихме проблема сравнително бързо. Само че това е бавният метод на решаване на проблеми, и реално погледнато повечето колеги на ден получавам не знам колко стотици съобщения, в които някой колега търси помощ по определен казус и така нататък. Крис, тук не мога се оправя, Крис, еди какво си, дали е кодиране, дали е програмиране, дали е параметризация, дали е повреден компонент, какво точно се случва, помагай, дали е апдейт на софтуера, новото модерно решение. Много от вас ви се иска да е просто един апдейт и нещата да се оправят. За съжаление,
В повечето случаи не работят точно така нещата, затова е хубаво да имаме ноу-хау, да имаме експертиза. Нашата експертиза и нашия ноу-хау определят нашия личен ноу-хау, нашата лична експертиза определят размера на жетоните, които ще може да получим, когато разменяме нашата експертиза. Много хора в момента виждам, казват: Крис, ама то е инфлация, навсякъде аз ще отида и ще искам увеличение на заплатата, и не се замислят за тяхната експертиза, за това, което те дават в организацията, в сервиза, в екипа, на клиентите, какво точно се случва, колко струват жетоните, които трябва да получат. И вместо да видим в сегашната ситуация на криза, на инфлация и така нататък, как да дигнем нашата експертиза, как да дигнем нашия ноу-хау и как може да даваме повече стойност, ние казваме, ще отидем при този, който оценява нашия труд, и ние ще преговаряме с него за по-висока заплата, за по-висока оценка на труда. Това е възможно, само че има гап. Вашия ръководител, вашия началник, собственика на това, което съответно правите, работите и така нататък, или пък директно клиента, има определен лимит, който може да вдигне възнаграждението, което вие получавате. Затова вие трябва да давате повече, за да може да искате повече. Няма как да давате еднакво количество, а да искате повече от другата страна. Процеса е равен на везна. Затова правя и това включване, за да напомня, да вдигате своята експертиза, за да може да я разменяте за повече жетони, т.е. да давате повече от себе си, да получавате повече от усрещната страна. Защото, както споменах, много хора, много колеги, работите на сляпо и се опитвате да правите всички възможни марки, автомобили, и някакси да не знаете как работят техните системи, обаче поставяйки диагноза на нещо, което не разбирате, и от тук идват историите, в които клиентите обясняват: ходих в сервис Хикс, смениха ми еди коя си част, проблема не се оправи, майстора каза, че е трябвало да се смени тази част, обаче проблема е и от друга част, която не е могъл да види без да смени тази част. Всички знаем, че това са пълни булшит истории, и когато знаем как работи конкретна система, нещата са елементарни. Знаем какво може да причини проблема и знаем върху какво да се фокусираме. Знаем кои са симптомите, които ще даде конкретен компонент, когато откаже да работи. Какво ще причини на цялата система, когато този компонент спре да работи. Например, имаме една outbound система, много хора, нещо, което тук трябва да отворя една огромна скоба и да сложа една удивителна. Много хора не знаят как да диагностицират outbound системите и затова убеждават клиента да ги изключи. Много хора не знаят как да диагностицират проблемите с DPF системите и затова убеждават клиентите да ги изключат. Така че не бъди този човек, който входи в тъмното и буквално стреля и не знае точно какво се случва, разбирайки колко грешки е направил, когато дойде клиента и светне лампата. Не бъдете човека, който е в чужда държава, не говори езика, който всички останали говорят. Защо? Защото не е отделил време да се подготви. Често говоря на тема диагностика, защото това е основополагащото, от което всеки един колега, занимаващ се професионално с
ремонт на автомобили трябва да стъпи и съответно да върви нагоре, а не аз съм много добър в ремонта на двигатели, ама всичко друго ми куца. Ти не си добър в ремонта на двигатели, ти не си добър в нищо друго, ами се заблуждаваш, заблуждаваш и клиентите. Ти ако не можеш да диагностицираш един проблем на конкретен мотор, не говоря за механична диагностика, говоря първоначално за адекватна диагностика, ти отваряш двигателя на сляпо, виждаш какво се счупило, фокусира се конкретно върху счупеното нещо, пропускаш да измериш много точки, които са определящи и са довели до конкретния проблем. Съответно, събираш мотора и много скоро след това проблема се проявява, губейки клиента, който отива в друг сервис, за да може някой по-адекватен да обърне внимание. Това са казуси, които много често виждам, анализирам в разговорите с вас, в различните ви проблеми, които имате и в програмите за обучение, които правим. Един такъв казус беше с проблемен коленовал. Колегата беше пропуснал да измери тунела на блока, съответно новия ремонта на ремонта имаше проблем. Съответно колегата стигна до разправи, един от сценариите, в които съм сигурен, че всеки един ще се препознае. Колегата стигна до разправи, до проблеми със собственика, който е в пълното си право, защото е дал една турба пари за конкретен ремонт, само че отново има проблем с мотора. Защо? Защото колегата се е фокусирал в това, че има проблем с лагерите, съответно с коляновия вал, и е решил да пропусне стъпката с измерването и с това дали тунела е прав. Съответно, много скоро след това проблема се проявява отново. Затова казвам, че не си ли добър в първоначалното диагностициране, в поставянето на диагноза, нещата няма да се получат. И горещо ти препоръчвам, чакни линка по-долу или по-горе, зависи къде го виждаш на твой телефон. Виж как можеш да вземеш едно от обученията, които са в Дигиталната академия за механици. Виж как го правят адекватните в бранша и не само в България, защото по-голяма част от потребителите са колеги, които са зад граница. Колеги на други пазари, колеги с много по-широк мироглед, много по-голям опит. Виж как го правят те и виж реално погледнато как можеш да го напаснеш към нещо, което ти правиш, и да ставаш по-добър в своята експертиза, в своя ноу-хау, който имаш, който никой не може да ти вземе, където и да отидеш по света. Много често давам пример в разговори, в лекции, които вода, в различни обучения, в лайв видеята. Много често давам пример с нещо. Виждаме в момента ситуацията в света, виждаме какво стана с Украйна, виждаме как много хора, много голяма част от населението на Украйна трябваше да смени локацията, в която работи, в която живее. И почти всичко беше загубено в един единствен ден. Какво обаче не успяха да загубят хората, които смениха локацията? Експертите, които смениха локацията, защото работя с много хора от Украйна, работя с украинци, различни неща, различни решения, различен ноу-хау, различна експертиза, която използвам за някои неща, за някои услуги, които предлагаме в сервиза. Единственото нещо, което не можаха да вземат на експертите, е ноу-хауа, който
имат. Те останаха без жилище, останаха без сервизи, без работа, без ателиета, но не успяха да вземат ноу-хауа. И много скоро след това, само няколко месеца след това, хората, с които масово сме работили до онзи момент, започнаха да връщат обратни дали имейли, дали WhatsApp, дали вайбери, дали различните методи на комуникация, в които казват, аз съм вече в Полша, аз съм вече в Германия, аз съм вече в България, аз съм вече еди къде си, отново може да продължим да работим, като вече работя над нови проекти, над нови неща и така нататък. И когато погледнем в дълбочина, всичко, което са имали, са го изгубили, но ноу-хауа, който имат, си е останал. И те са го пренесли на новия локейшън и продължават да работят с него, продължават да го разменят за жетони, които им помагат да се адаптират на новото място, да си намерят жилище, да осигурят семейството и така нататък. Така че твоята единствена цел в бързо променящия се свят е да трупаш ноу-хау, да усъвършенстваш себе си, да ставаш по-добра версия на себе си, на уменията си и да разменяш уменията си за по-голямо количество жетони. А не да отиваш да ревеш на шефа: шефе, дигни ми заплатата, защото цените в магазините са се дигнали с неочаквано голям процент и нещата вече за мен са непосилни. Системата не обича хора, които се оплакват, които мрънкат, които не намират решения, а създават проблеми. Така че бъдете човека, който има голяма експертиза, голям ноу-хау, намерете решение, не създавайте проблеми и неимоверно жетоните ще се върнат към вас. Горещи препоръчвам линка по-горе. Виж как можеш да вземеш някой от онлайн обученията, виж как можеш да станеш част от затворената група за механици, намери колеги, които вече са сбъднали нещата, които ти искаш да направиш и не директно, тук е момента, в който директно искам да атакуваме едно от най-често срещаните от мен ограничаващи вярвания, които колегите в бранша споделят. Аз съм от малкия град Крис, тук има 20 000 човека, аз искам да работя професионално, обаче тези хора няма как да си позволят да плащат за професионална работа. И веднага, когато получат такъв тип оплакване, ограничаващо вярване от другата страна, веднага влизам в базата данни на сервиза и виждаме заедно с колегата колко активни клиенти имам от града, в който той работи, с какви коли са и какви суми са оставили в моята каса, в касата на DAS Auto. И тогава идва второто ограничаващо вярване. Да, ама ти си в София. Без значение къде сте. Човека е пътувал стотици километри, за да дойде в София, да ползва услугата и да се върне обратно. Защо? Защото на местно ниво, в неговия локейшън, не е имало човек, сервиз, фирма, която да предложи услугата, качеството, което той търси. И вместо да се фокусираме, Крис е в София, Крис е DAS Auto, затова клиентите ходят при него, фокусирайте се как може да станете прота, как може да имате огромна експертиза и как хората на местно ниво достават жетоните си при вас, а не при Крис от DAS Auto, не при Петър Геровски,
и така нататък. Експертите, които сме в различните ниши. Ако това полезно видео ти е било полезно, сподели го, нека стигне до повече колеги и нека повече колеги бъдат адекватни в диагностицирането. И отново напомням, чък линка по-горе, виж какво ще намериш там, дали ще на тема диагностика, дали ще на тема ремонтна кутия, дали ще е на тема двигатели, дали ще е нещо от безплатното съдържание, което споделяме за различни типизирани проблеми. Виж, аз не мога да ти кажа кое е твоето нещо, просто започни. И ако се чудиш кога, сега.